Добър ден, приятели! Аз съм Йордан Малджански. Вие се намирате в YouTube канала на Йордан Малджански. Днес се намираме в период на празници, великденските празници или казано в Страстната седмица. Затова ще си позволя да поговоря малко по-общи неща, отколкото от които до сега се занимавахме основно с аграрния сектор и с селените. Крайно време е за толкова години да проумеем, че ние хората сме част от една животинска популация, която живее на тази планета Земя. И като такава животинска популация ние трябва да се развиваме по всички закони, гарантиращи просперитет и развитието на всяка животинска популация. С единственото условие, че ние, хората, сме единствената животинска популация на тази планета, която е надарена с разум. Всичките животински популации съществуват и се развиват благодарение на доказване и оставане на потомство са само уния, които са успели да се приспособят към новите условия. Ние, хората, които сме единствените, които сме наделени с разум, би трябвало да имаме други критерии, които да гарантират просперитет и развитие на популацията. А тези критерии са точно това. Давайки шанс на всеки един индивид, който се е пръкнал на този свят, да му дадем шанс да се развие в това отношение, умствено, с което сме надарени само ние, хората. Как го правиме всичко това? Ние не трябва да ползваме своята даденост, Божа даденост, за да принуждаваме себеподобните да ни служат, да ги принуждаваме да страдат, за да живееме ние охолно и да трупаме пари. Този хищнически начин на експлоатиране на човека от човек, ние трябва да го преустановим. Това нещо не виждам в хората. Ние сме вече на прага на 21 век. Човечеството е постигнало такива грандиозни успехи и вместо ние да се възползваме от тези придобивки, които хората са ги създали. Умните хора са го създали, за да можем да бъдем по-продуктивни и да живеем по-достойно и по-качествено. Вместо това, ние поверяваме живота си на хора, които единствената им цел е да ни управляват всичко, да не ни дава да се развиваме умствено, да страдаме в името на трупането на някакви пари. Това е абсолютно безмислие. Казвам ви, от човек, новите модели, които са в момента, старите модели, които в момента вече са изчерпани, както неолибералния модел, както и комунистическия модел, който беше създаден, и трябва да се търси нов път за социално-икономическо развитие на нацията, което да дава шанс на всеки един човек за своето умствено развитие. Ние не знаеме от кой човек ще се роди гения, кой човек ще бъде продуктивен и ще даде на нацията своето път за развитие. Затова сме длъжни да го направим, а да не опираме само до определена група от хора, които да разчитат и да смятат, че са акъла на целия свят за това, че имат пари, но пари натрупани чрез кражба, чрез измама, чрез спекула, но не и с акъл и с труд. Ето това не можаха да го проумеят и нашите управници, измислени, влезли да управляват държавата вследствие на своята партийна принадлежност.
не можаха да разберат, че така натрупано богатство, чрез заграбване на общо народната собственост, не може народа да те приеме като управник. Той те приема като айдук, като нещастник, като пълен глупак. И това нещо, докато ние не го промениме, за да покажем кой е, защото България е велика държава. Тя всичко, което го имаме ние, което сме го постигнали за тези, е благодарение на своята трудоспособност, със своя труд, и то труда на българските селяни. Това го запомнете, тапанари ниедни. Само труд. Това, което вие ми го показвате, като с някакви европейски ценности, не са никакви ценности. Това са хора алчни за пари, да избиват хора, да ги подчиняват и да ги ползват като роби. Това не са ценности. Каквато е създадена цяла Англия, каквато е създадена Франция, всичките са били точно такива робовладелци. Всичките са държали колонии и всичко е работило за тях, за да могат те да щракат пръсти. Днес сме на същото ниво. Затова единственият начин, за да се смени системата, е обединението на всички потърпевши. Това ви приканвам. Само ние можем да им видим сметката, които сме потърпевши от този неолиберален модел. В момента имаме даден знак от президента на САЩ Тръмп за тази, където се казва, интелектуална или мирна революция. Няма какво да водиме войни, излизаме, гласуваме и сменяме модела. Това трябва да се чува, защото този модел ни води до гибел, до загиването, изчезването на нацията и загиването на държавата. Казвам ви, когато започнаха с промените винаги започват отдолу нагоре. Тогава, когато хората не искат да живеят вече така, не искат да бъдат малтретирани, искат и те нормален начин на живот. И тогава се поражда и така наречена революционна ситуация. Кажете ми на 10 ноември как ние сменихме този модел. Дали отдолу нагоре доволните и предоволните хора или стана от върхушката отгоре надолу, разграбвайки построеното от народа и пишейки се на така наречените нови богаташи. Но не с труд, а с сграбване. Единствените, които се чувстваме ограбени, това сме ние, народа, който построи Велика България. И затова ние трябва сега да им видиме сметката. Казвам ви, всеки трябва да си плати за всичкото това. Няма да накарате народа да работи. Няма да го принудите да работи, защото не иска да работи за айдуци. Не иска да работи за хора, които два дена не са дали своя труд за съграждането на държавата. Държавата може да тръгне и да върви нагоре и напред, само и единствено, когато вземеме властта. А тя принадлежи точно на нас, българските селяни. Ние сме съградили тази държава. Разберете го, че ние сме силата, която носи промяната. И никой друг. Вижте само колко хитричко какво ни направиха. Развалиха ни ТКС-то. Развалиха ТКС-то, където ние работихме мирно, изкарахме хляба, хранехме държавата и всичко беше окей. И какво? Унищожиха ТКС-то и ни направиха граждани, защото след като няма къде да работиш, какво да правиш? Едни забегнаха навън, другите отидаха в града. В града, когато станеме всички граждани и селата тотално опустеят, тогава вече ние сме контролируеми, защото извадиш ли го човек от своята среда, когато няма земя, а земята е единственият източник на храна, и го оставиш в града, ти можеш вече да го контролираш. Никой не помисли. Създаването, например, на 2 милиона София, големите градове, кой ще подвозва храни? Кой ще ги храни тези големи такива градове? Обяснете ми, че аз нещо съм неграмотен. Вие толкова ли не може да разберете, че утре ви дръпат шалтера и вие ще мрете от глад? Защото никой не седи на село. Няма ги и етаците.
Няма ги хората, които да произвеждат. И вместо това да го смятаме, това всичко се смята и управлява, господа. Няма как да направиш велика нация без селяни. Това го разберете. Идете в Германия, идете да видите има ли държава без селяни. Освен простата България, който вие ни докарахте до тази цялата работа. Сега е момента да излезем, да се обединим всичките и да им видим сметката. Затова предлагам обединение на работници и селени в така наречения Обединен фронт за спасение на България и българската нация, който иска да идва и да влиза в този фронт, защото само това е начина. Програмата съм е написал и тя може да ни изведе от положението, в което се намираме. Сега е момента също да го направим, защото имаме подкрепата на САЩ. Това призовава и Тръмп. Той видя, че с икономисти и юристи няма как да прави държава. Иска работа. Този глагол трябва да смятам, да приказваме постоянно за него. Това е да спрягаме. Друг глагол не ни трябва. Такива, а сега виждаме кои са на първите на места. Първо юристите, протести, искане на Томанова. Няма искане. Искането е едно. Смяна на модела. Нито Пеевски, нито Борисов, никой не ни е виновен за това. Виновен е неолибералният модел. Ето книгата отзад, която за мен ще ни бъде ли, там е ясно и точно написано. Кой ни е докарал всичките тези страдания? Единственият начин да получим възмездие за всичко това, което не е причинено за 35 години, то може да бъде получено само ако ние поискаме. Пострадалите. Те нямат нужда от промяна. Въпреки че няма как да удържат на натиска на САЩ, който това нещо, тези пари, които идваха, суросоидни и други, край приключиха. И това всичко нещо ние трябва да го подхванем и да го докладем до край. Това е нашето спасение. Разберете го, проумейте го, защото аз съм го проумял. И никой, който иска да ви залъгва, кой каквото ще да ви говори, знайте, че всичките искат по някакъв начин да се спасат, защото виждат, че им идва края. Това предаване може да го видите на моята стена, казвам се Йордан Малджански, може да го видите и в YouTube канала ми на Йордан Малджански. Моля всичките уния, които имат възможност, нека подкрепят канала, за да можем да излизаме и навън и да можем да представяме през Revolut и PayPal. Благодаря ви още един път за вниманието.